Драги родители и гости, скъпи абсолвенти, от името на ректорското ръководство на Югозападния университет и лично от името на ректора доцент доктор Борислав Юруков, бих искал да поднеса нашите най-сърдечни поздравления за тържествения акт на вашето дипломиране. В живота на всеки човек има събитие от съдбовно значение. Днешният празник символично отбелязва едно такова събитие във вашия живот. Вие напускате своя духовен дом, Югозападния университет Неофит Рилски и своето духовно семейство, Природо-математическия факултет, за да разгърнете способностите си и реализирате мечтите си в един изключително динамичен свят, в свят изпълнен все нови и нови предизвикателства. С днешния ден вие променяте своя статус, получавайки много права и достъп до много нови възможности в едно изключително по своя характер време. Честито дипломиране и успешна професионална реализация.